Вероятно всеки е гледал поне един колежански филм от САЩ, в който група младежи стоят около маса и хвърлят едно топче в чаши. Оказва се, че това е спорт, който се практикува и у нас. Бирпонгът започва да се играе в началото на 20 век в Щатите, където млади колежани решават да направят пиенето на бира по-забавно. Правилата не са никак сложни. Необходими са пластмасови чаши, топче за пинг-понг, вода и бира. Има два отбора от по двама човека, които стоят в двата края на масата. Те се редуват и хвърлят по едно топче всеки играч. И целта на хвърлянето е да се вкара топчето в някои от чашите на противника. Когато се вкара, чашата се маха. Крайната цел е да свършат чашите на противника преди твоите да са свършили. Макар и играта да носи името на хмеловата напитка, пиенето на бирата по време на игра въобще не е задължително. Запознати разказват, че често едни от най-добрите играчи дори не обичат бира. Бирпонг е игра, може да се нарече спорт, забавно е. Не мога да кажа, че пиянски игра в никакъв случай, защото бирата, която се консумира, първо може да не се консумира, второ е твърде малко. Това е забавление. У нас играта вече набира все по-голяма популярност. В почти всички големи градове има групи, които организират турнири, за да се разбере кой има най-точен мерник. В играта участват и мъже, и жени. Забранява се единствено участието на лица под 18 години. И все пак, ако има желаящи, бирата се замества с безалкохолна напитка и играта продължава. Това е най-голямо състезание, което се прави в България. На него участват от порядъка на примерно от 18 до около 24-5 човека средно. Георги играе бирпонг от няколко години и в момента е сред първенците. Държи да играе с един и същи партньор и може да се похвали с доста точна ръка. Колкото и странно да изглежда, устрани събрали се хора и пият бира, просто си има го спортото в цялата работа. В смисъл, има съревнования, има интерес, има способности, има и късмет. Като почти спорт е. Даже има петиция за да стане олимпийски. Дали този спорт наистина ще стане олимпийски, ще покаже времето. За сега обаче сме сигурни, че няма да го видим на Олимпиадата в Лондон. Но от друга страна е ясно, че ако все пак това се случи, българският отбор ще е добре подготвен.